Вече след 9 време е за рубриката ни новите известни. Тази седмица гост в нея е Димитър Иванов, капитана, комик, писател, актьор и единственият вентрилоквист в България. Да, вентрилоквист, вентролог. Проверяхме кое е по-правилно. Защо сме избрали да е гост точно той? Той е автор на поредицата в TikTok родители и деца преди и сега. Там се показват доста комични ситуации, с които се сблъсква всяко семейство. С капитана ни срещат Василена Гръбчева и оператора Георги Георгиев. Гледайте. Така, да видим с какво ще се захранваме тази седмица. Месо имаше вчера, значи днеска сме на жълтък. Ябълка може, круша се захранихме. Картоф вече сме яли, добре. Тиква, тиквата задължително трябва да я включа тази седмица. Нямам пащарнак. Как така? Нямам пащарнак. Ама тук трябваше да има пащарнак. Ало, ти купи ли пащарнак? Аз сякам да сготвя без пащарнак. Пащарнакът е супер важен за захранването. Като моркова, ама друг път. Ако искаш да готвя на това дете, ще купиш пащарнак. И гледай да озрял. Сега ще трябва да те захраня. Абе, ко си играя аз, бе? Ей, ти един кренвирш, то вътре има всичко. Ти сме ли, тати? 3, 6 и 8. Ето, явно тигаш, чакаш повреди с другия. Ами да, 3, 6 и 8. Чай сега се обадя на лекар. Не, първо ще проверя по форумите. Ето, то жените си го написали. Ами да, болна си. Звънкам на личната. Ей, сега температурката. Тате, нищо работа, бе. 38,2. Ще го намажем с ракия, ще ти мине като на куче. Ай, давай, ябе, първа в миналата година. Давай, Рашо, ела тук, стани, се представиш бързо, стани. Ела тук, качи се горе. Кажи здравей на зрителите. Здравейте, казвам се Димитър Иванов, капитана. Аз съм кукловод, по-прилично се дръж. Кукловод по образование, стендъп комик и единствения вентролог в България до този момент. Баща на 2 дъщери, човек на куче и мъж на жена. Седни за малко, искам да поговорим. Как се чувстваш? Нещо притеснява ли те? Според теб, какво е емоционалното ти състояние от 1 до 10? Добре, можеш ли да ми обясниш защо го направиш? А какво те потикна да го направиш? Вися, тате, въобще не искам да се притесняваш. Това е абсолютно нормално, ние сме емоционални създания. Сега искам да ми нарисуваш първото нещо, което изникне в съзнанието. Много интересно, да, много интересно. Май, отново ще трябва да се видим с психоложката. Ела, бе, ела, няма. Не, бягай, бе, няма да те бия, бе. Обещавам, няма да те бия, бе. Ела тука, няма да те бия, бе. Ела тука, бе, нага. Професионалният път започва, оригиналният професионален, 2007-2008, в четвърти курс на надпис. Започнах работа в частен театър и оттам нататък много неща се случиха. Направих авторски моло спектакъл, разкази от бъчвата, с него спечелих някои награди, главна мъжка роля. Оттам пък ме викнаха на щат в столичен куклен театър. Впоследствие започнах се занимавам с стендъп комедия, после и вентрологията дойде. Аз пиша и пиеси, детски книжки, въобще обичам да използвам, любимото ми е да си използвам въображението, ай така да го формулирам. Тате, вече си първи клас. Ей, моята гордост, ще се видиш с госпожата. Ако не се държи добре с тебе, искам да ми кажеш. Аз ще разправям. Как преподава? Дава ли почивки? Стаята достатъчно ли е светло? Проветрява ли се? Излизате ли навън? И вазът и дрехите за утре? Не тънки, бе, ти почваш първи клас, да не почваш нова работа. Сега да ти готвим чантата, а по-маличка да не ти е тежко, да не направиш някое гръбначно изкривяване. Ела тука, стига тича, бе. Утре ставаш първокласник. Най-накрая, ей, завършихме тази детска градина. Кой ми саботаж? За малко ще да повтаряш, а? Искам много внимателно да слушаш какво ви говори госпожата. Да не се налага да ме викат в училище там, да идвам да се сравня. Ясен ли съм? По родителските срещи да не мога да си намеря място. Сядаш на първия чин и не изпускаш госпожата от поглед. Видеята ти за отношенията между децата и родителите преди и сега са страшен хит. Как се роди тази идея? Тази идея се роди болезнено. Защото бях в Павел Баня на лечение на дискова херния. И понеже от едни екстензии имах осложнения с бъбреците, така нататък, паднаха ми всички участия. Стоях сам, без нищо. Аз не мога да стоя така, без нищо да правя. И взех да снимам някакви видеа. Преди това снимах с този колега. Както един приятел каза, това вика е най-амортизираната кукла в историята. Снимахме една поредица бащаткото, който бащаткото прерасна. Различните видови татковци, как се отнасят с бебетата, прерасна в децата, преди децата сега, защото аз така прекарвам доста време с дъщерици. Виждам разликата, нали, в себе си като родители, в нашите как се държали те като родители. Ние малко така презастраховаме се като родители сегашното поколение, според мен сегашните родители.
Преди бяха по-ларш някак си така. Тате, много се гордея за теб. За пръв път отиваш сам на лагер. Моето голямо 15-годишно момче. Тате, в този непромокаемия контейнер имаш зимни дрехи, есенни дрехи, пролетни дрехи и лятни дрехи, защото не знаем по-ше време. Тук в този сак допълнително сме ти сложили още дрехи. Нарочно съм ти сложил, тате, защото все пак сме 21 век. Не се знае какво ще ти хрумне. Да. Слагам ти една мека възглавница, слагам ти една висока и твърда възглавница, слагам ти една червена възглавница с ниски очета. На лагер ли? Ей, тате, кога стана 4 години, кога тръгна по лагери, бе? Кога тръгваш? Сега ли? Майк ти знае ли? Добре, аз ще ви кажа. Стой за малко тук. Така. Вземи го този нож. Ако ти стане студено, удари си вълк. Кои от видеята са всъщност реални ситуации от твоя опит? Да пресъздаваш себе си. Ами почти всичко. За родителите сега почти всичко съм себе си. Примерно как се оставя дете на бабата, ние отиваме с куфарите. То само от апартамента не изнасяме. Столче за хранене. Майка вика, ние имаме столче. Не, нашето столче. Куфар с дрехи. Гледаме прогнозата, дават го 23 градуса, жена ми вика, аз ще сложа за всеки случай едно зимно яки. Ей, такива неща. Тате, малко на гости на баба. Да, да. До утре ще ви оставим. Да. Аз само ще взема багажа, майко, и я си айдвам. Да, бе, малко багаж, бе. Само най-необходимото, да. Значи само да ти кажа. Има зимни дрехи, има и летни дрехи. Има бутуши за дъжд, има бутуши за влажно време, защото не се знае какво ще. Витамините ги даваш сутрин, обед и вечер. Значи не искам никакви кифли. Ако ще има кифла, трябва да е задължително без глутенова. Майко! Ще мина в неделя да я взема. Айде, чао. Забавен татко ли си? Отстрани така изглежда. Ами не знам, това трябва да децата да питате. Старая се да бъда добър татко, дали съм забавен. В тежките ситуации се опитвам да науча дъщеря ми, да, нали, тя и съпругата ми се опитваме, да ги научим да гледаш с винаги хумора на ситуацията, от смешното на дадеността. Независимо колко е тежка, защото ние сме така с нея общо. Взето, да, имаме си битовите, нали, проблеми, изнервяш се някой път и не можеш, ама стараем се да гледаме винаги от смешната страна на нещата. Оф, скучно ми е! Оф, скучно ми е! Оф, скучно ми е! Кво да правя? Пръчка! Умрял гълъб! Днеска е най-якия ден! 2 ноември пък имаме премиера на най-новото ни шоу в зала 1 на НДК, къде се правим премиерите. Къде другаде? Да, не се шегувам се казва, чисто нов стендъп комеди спешъл. И цяло нов герой имаме, Кумчо Вълчо, който много хора ще кажат, той е за деца, не, той е много не за деца. Изключително вулгарен тип, бивши затворник. Здравей! Имаш ли една замлериш една цигарка? Работи като таксиджия. Много е симпатичен. Благодаря ти.